Здравейте с интервюто в новините. Тази вечер наш гост е Рая Назарян, депутат от ГЕРБ, но и част от преговорния екип на ГЕРБ за съставяне на нов кабинет. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Предлагам обаче да чуем първо думи на Асен Василев от Продължаваме промяната, записани буквално половин час преди началото на нашите новини. Вижте. Първият мандат е лично връчен на госпожа Габриел. Затова той е изчерпан. ГЕРБ не издадоха нов срок до петък, ако не... Хайде да спрем да си играем на срокове. Ние ще дадем шанс на процеса до края. Бих се извинил на жената Мария Габриел. На кандидата за премиер Мария Габриел не само, че не бих се извинил, но смятам, че нейното поведение е абсолютно непростимо. И така, извинение само към дама, но не и към политик. До тук с номинацията на Мария Габриел. Как отговаря Габриел и ГЕРБ на всичко това? Ако приемем, че така ще продължи без извинение, вариант ли е за вас продължаване на разговорите? Предпоставки за продължаване на разговорите при така развилите се събития няма. Няма. В днешния ден дадахме възможност на Продължаваме промяната Демократична България не просто да направят извинения към госпожа Габриел, то трябваше да бъде убедително, сериозно, с разкаяние, защото това не е държавническо, не е проява на разум. Такова към момента няма. Нещо повече, има потвърждение, че те не съжаляват за думите си, за обидните и клеветническите твърдения, които изрекаха по отношение на госпожа Габриел. А проява на разум ли е 11 министри от общо 20 в проекто кабинета да не знаят кои са другите и да не са дали подписа си под тяхно бъдещо участие в него? Те са абсолютно наясно. Това са имената, които ние сме обсъждали през последните 10 дни. Това са и към настоящия момент действащите министри. Реално техния акт на така наречените отводи, това е чиста абдикация. Защото от декларацията от юни месец, това управление беше предвидено за 18 месеца. 9 плюс 9 с ротация. Реално, фактически и формално, ротацията изисква да бъде подадена оставка. Затова те са в момента в оставка, а не защото не желаят да управляват. Всички те са обсъждани и всички те знаят. И за това са и в списъка на госпожа Габриел. Но едно от новите имена на новият здравен министър до сега не е била част от кабинета, който е в оставка, но тя не е дала съгласие да бъде част от новия кабинет. Госпожа Катя Панева е предложение на господин Атанас Танасов, което беше припознато от госпожа Габриел. И тя каза, провери нейната автобиография, прецени, че тя ще бъде добър здравен министър към момента, и тя го предложи и дори казаха, тогава вие ще носите отговорност за нея. И тя каза, да, ще поема тази отговорност. Така че тя е депутат от тази коалиция, не от нашата. Всъщност, всички тези неща, за които говорим, не можеха ли да бъдат решени вътре в голямата коалиция и да се изчака края на този едноседмичен срок? 7 дни. Защо Мария Габриел трябваше да бърза? Утре връща мандата, ако е изпълнен, изпълнен, ако не е, избори. Какво налагаше това? Ние 10 дни преговаряхме. Текстът на споразумението беше ясен. Приложение номер 1 беше вече почти съгласувано. Всеки изминал ден, вие виждате за 10 дни колко се повиши напрежението така между двете коалиции. Можете ли да си представите още 10 дни в какви отношения щяхме да бъдем, след като на 10-я ден ние чухме абсолютно недопустими обвинения и твърдения? При положение, че всичко беше договорено, всичко беше ясно, но те някак си искаха да протакат и да удължават и да удължават преговорите с някаква цел да бутат към техния мандат, към втория, въпреки че в споразумението изрично сме записали, че първият проучвателен мандат е национален и че с него ще бъде извършен и съставен кабинета. Откъде всъщност дойде препъни камъка? От имената на някои от министрите, например на военния министър, или на части свързани с законовите промени по отношение на съдебната власт и на службите? Знаем за службите, че те искаха малко по-друг срок, който вие казвате, че е невъзможен да бъде спазен. Знаем за тази следствена тайна, която е в наказателната процедура, но тези неща и според тях, и според вас, биха могли да бъдат решени. Името на господин Тодор Тагарев ли беше всъщност проблема в това приложение 1, имената на министрите? Оттам ли започна всичко? Това беше проблем първите 8 дни. Накрая те се съгласиха, че ще отстъпят и съответно
ще има възможност за ротация на господин Гаджев с господин Тагарев. Добре, в момента, в който двете коалиции заедно, дори според някои конституционалисти, в противоречие с основния закон, отидохте заедно в президента, това беше ли уточнено, беше ли разрешено като проблем? Да, беше. Вие виждате, че те дойдоха с наше съгласие, за да покажат сериозност, че ние действително сме на финала на преговорите и реално отправиха молба към президента за още 24 часа. Те изтекоха вчера в 12 часа. А имаше ли възможност Мария Габриел да каже, въпреки че съм дала дума, бих удължила за благото на това да има ново правителство, да има ротация, има много важни цели пред държавата, още няколко дни? Ние положихме всички усилия от самото начало това да се случи. След вчерашната пресконференция на отсрещната коалиция и с обвиненията и твърденията, че тя не притежава лидерски качества, че те не искат да бъдат министри в нейната коалиция, вие смятате ли, че има предпоставки да продължаваме и да удължаваме, да водим нещо, което се нарича преговори? Това не са преговори, това вече е рекет. Не знам, кажете ми. Това е форма на рекет, това не са преговори. Добре, ако не са преговори, ако няма основа, на която да се седне на маса за преговори, тогава в каква ситуация оставате България? Отиваме към служебен кабинет и към нови преговори или има все пак някакъв шанс? Днес в нашия сутрешен блок беше казано от Кирил Петков, че би могло, когато вторият мандат дойде при тях, да не се бърза, да се помисли. Те вероятно имат предвид да се говори и с вас, защото без вас нищо не може да се случи. Да видим дали не може да се счупи, да се поправи нещо, което е счупено. Възможно ли е? Преди малко ви споменах, че оговорката е първият мандат да е национален. Само те се кълняха. Те се кълняха, че ще спазят това обещание и дадаха своята мъжка дума. Виждате, че направиха всичко възможно да бойкотират първия национален мандат и всъщност той да бъде, Мария Габриел да бъде поставена в невъзможност, той да бъде реализиран. Така че е редно втория мандат те да го върнат. И ако някой саботира в момента целия процес по преговорите, по съставане на кабинет, това са Продължаваме промяната и Демократична България. Те очевидно искат избори. Те затова постоянно и вадеха нови аргументи, които са несъстоятелни, не могат да блокират процеса, но въпреки това държаха да бъдат обсъждани неща, които дори са и в страни от процеса, само и само за да се удължава процедурата и всъщност да тече времето и да се стигне до техния мандат. Има ли вариант в третото раздаване на картите, да речеме Движението за права и свободи, което така или иначе до сега няколко пъти влизаше в ролята на обединител, на този, който свързва с караните хора, да се намеси, да получи мандат, евентуален, и да се опита да създаде някакви контакти, които да доведат до нови преговори, които да доведат, може би, и до резултат. Първо трябва да видим на кой ще бъде връчен, дали ще се направи опит. Говоря. Да, дали ще бъде направен опит да бъде съставен, ако бъдем поканени за преговори. Разбира се, но аз мисля, че от тук нататък Асен Василев не може да бъде повече министър. Той е негоден да бъде държавник и министър, така че ако той бъде предвиждан в каквато и да е коалиция, ние няма да участваме. Добре, Асен Василев, да речем, няма да участва. Да. Възможно ли обаче вместо Мария Габриел да участва самия лидер на ГЕРБ? Към този момент нямаме подобно обсъждане. Първо да видим какъв ще бъде третия мандат, когато се стигне до него. Нека да дадем възможност за конституционната процедура да се придвижи. Ако приемем, че за хората, които са около нас и навсякъде в България, важното е час по-скоро да се влезе в Шенген. Може би е еврозоната. За нея не съм напълно сигурен. Но да, има много доклада задачи. На Международния валутен фонд. Сигурно. Има много вече важни задачи по отношение на здравеопазване. Има. По отношение на енергетика. Пътищата в страната са в окаяно състояние и така нататък. И българската политическа класа и дава това. Неща, които сутринта изглеждат по един начин, вечерта са други. Какво се случва от тук насетне? Ние сме отворени за всякакви преговори. Ние сме се държали отговорно от самото начало. Подготвили сме програма, подробно споразумение, всички необходими секторни политики, държавните приоритети. Те за нас са приоритети. Ние не сме направили нито една крачка в посока това да няма кабинет, напротив. Положихме всичко от себе си. Друг ни саботира и вие знаете кой е той. Тъй като сме свикнали все пак да виждаме нещата по различен начин на другия ден, на другата сутрин или когато и да е. Последен въпрос. Може ли ГЕРБ, като по-големия коалиционен партньор, като по-старата партия, да преглътне обидата, самата Мария Габриел да преглътне обидата и да има
последен шанс за някакви преговори, за някакъв резултат от тях? Той ще е поредния последен шанс. Това решение ще го вземе госпожа Мария Габриел. Считам, че тя е изключително отговорен държавник, има изключителна биография, авторитет и това решение ще бъде взето от нея. Ако тя реши и даде такава възможност, ще има. Райана Зарян, благодаря ви за това интервю. Благодаря. Лека вечер на всички. До утре.